Ски каза преди повече от 100 години, той казва така: разрухата е дело общодостъпно. Градежът е привилегия за малцина. Доверете се на тези, които градиха България. Благодаря ви, Пол. Всъщност по сценарий сме предвидили повече време за въпроси, така че имате възможността да задавате такива на всички нас. Заповядайте. Ще помоля Ани да ми асистира с микрофона. Аз ще кажа две думи. Да, разбира се. Ви казвам, в страната напоследък много упорито журналисти ме питат, че признаете ли грешка. И аз така, връщайки си нещата, и искам да призная една грешка, и то пред Илко Семерджиев. 7 месеца преди края на мандата реформата, която се правеше в здравеопазването, беше направила 79-те стъпки. Тя се управляваше и се осъществяваше с техническата помощ и с парите на Световната банка. Нали така? И 7 месеца преди края Илко Семерджиев и екипа му казаха: можем да довършим реформата и болничната сфера. Ето тук и Ели се усмихва, защото си спомня този момент. И тогава тогава авторитета на международните финансови институции беше голям и аз питам Световната банка, те казват: бъдете спокойни, тези мерки са за 2 мандата, те ще бъдат приложени със сигурност от следващото правителство. Аз казвам: ние можем да довършим реформа. Не, оставете, със сигурност следващите ще я довършат. Голяма грешка направих, че не чух Илко Семерджиев тогава. Защото ако бях го послушал, тази реформа ще да бъде завършена и за болничното здравеопазване, нямаше да произведе толкова много тежки последици и нямаше да стои 12 години здравеопазването като обърната пирамида надолу с главата, поставяйки в толкова трудно положение и пациентите, и лекарите. Трябваше да послушам екипа, а да не слушам Световната банка. Ето една грешка, която съм готов да си призная. Благодаря ви за вниманието. Имате думата за въпроса. Добър вечер, казвам се Владимир Миленков, член съм на ДСБ. Към господин Семерджиев имам въпрос. Как ще се справите с вътрешната съпротива от самото съсловие за реформата, специално здравеопазване? Защото самото съсловие най-много пречи за тези реформи. Защото в момента докторите са най-облагодетелствани, поне на пръв поглед. Така аз мисля. Там е работата, че не се налага да се справяме. Ние, ако си спомняте какво правихме през годините, за които споменах, ние не ползваме морков и тояга. Това е извън нашия стил. Ние балансираме интереси. Няма начин един човек да не си види интереса и той да не последва това, което предлага. Така стана 2000 година, когато въведохме здравното осигуряване. Така стана и 2001 година. Тоест, има механизми в едно демократично общество, без да се налагаш на другия, без да упражняваш насилие, да приложиш мерки, да управляваш процеси, които водят към по-добро. Лекарите са изключително разумни хора. Няма начин те да не последват нашите предложения и ще ви кажа защо. Първо, защото са видели, че работят. И второ, защото това, което сега предлагаме, е още по-добро от това, което предлагахме през 2000-2001 година. И аз ще ви кажа какво е то. Най-напред за хората, защото и лекарите съществуват заради хората. Принципът здравно осигуряване беше жестоко опорочен, когато започнаха да карат хората да плащат. И аз искам да ви кажа на всички вас тук. Ако ние бъдем допуснати по някакъв начин до властта и можем да упражним онази програма да приложим, която предлагаме сега, няма да има българин, който е здравно осигурен и на който да му бъдат искани пари в момента, в който ползва медицинска помощ. Защото той си е платил авансово. В същото време казваме на лекарите: не се бойте, това няма да бъде за сметка на вашите доходи. Защото ние ще увеличим процента от разходи от брутния вътрешен продукт за здравеопазване от 4 на 6%. Така че ще имаме ресурса да свършим тази работа.
Няма нужда от доплащане, когато ние ще плащаме цялата цена. И няма нужда хората да плащат, когато лежат в болница или когато отиват на лекар, защото касата ще плаща вместо тях. И третото, което казваме, и го казваме към бизнеса. Не се безпокойте, няма да ви натоварим с допълнителни размери на здравните вноски. В ситуация на криза не можем да го позволим това. Но как ще го направим? Господин Костов каза много ясно едно нещо за администрацията в България. Администрацията в България в момента не върши работа. Ние ще я накараме да си върши работа. В България има 1 900 000 неосигурени лица, които не участват в солидарната система. Представете ли си какъв мащабен ресурс, паричен ресурс означава това? И ще дам и един пример. Миналата година, т.е. по-миналата година, Симеон Дянков взе над 2,2 милиарда лева от здравната каса. Нейният голям резерв и част от текущите разходи. Тоест пари има. Въпросът е те да бъдат събрани и да бъдат правилно управлявани и да не се допускат злоупотреби. Добър вечер, Гоце Делчев. Добре дошли, господин Костов. Отдавна не сте идвали в Гоце Делчев. Журналистите изчислиха, че 11 години не сте стъпвали при нас. Но надяваме се, че ще дойдете след победата. Ние ви обичаме. Сега, имам 3 въпроса. Единият към господин Семерджиев и 2 към вас. Аз водих протестите в Гоце Делчев за ток, за монополите. Хората искат да чуят какво, тъй като вие ще влезете отново в парламента, какво да правят, ако отново на 1 юли се повишат цените. Те са готови да легнат на асфалта и да запушат пътищата. Питат какво да правят. И вие много добре казахте. Хората не ги интересува подслушването, хората ги интересуват как да се платят сметките. За ток, за телефон и за данъци. Защото хората долу изнемогват. Към господин Семерджиев. 2 майки имат пряк въпрос към вас. Защото вие цитирахте, господин Костов, в интервю конкретни случаи, които хората ви питат и вие ги цитирахте по телевизията. Това са случаи. При 40 градуса температура бебе на Коледа, нито един лекар не желая да дойде на домашно посещение, защото почивали. На другите телефоните са загасени, а джипитата казват: не ни безпокойте, ние сме в почивен ден. Това са въпроси на майка. Третия ми въпрос, господин Костов, към вас като бивш държавник, министър-председател. Аз живеех 12 години в Испания и видях пагубното ръководство на комунистически посланник. Посланниците не се смениха. При вас имаше смяна. Отново се наместиха във всички посолства. Българите в чужбина просто са в 9-та дупка на кавала от безумието на комунистическото управление в посолствата. Не само в Испания, навсякъде. Надяваме се, че като влезете в парламента, просто остро ще реагирате. А хората в момента очакват от вас сега, тези дни, да чуят отговора. Какво да правим, ако отново ни повишат тока? Да се вдигаме ли отново? Този път безпощадно. Благодаря. Искам аз да започна, за да изчерпя малката част от вашия въпрос и да оставя господин Костов да ви отговори на другите неща. Този въпрос, който поставяте, сега е абсолютно резонен. Ако беше 2000-та година, щеше да бъде абсолютно неадекватен. Защо? За да можем да вкараме здравното осигуряване като модел, по който да действа здравната система в България, първо направихме системата за спешна помощ. Ползвахме най-напред 18 милиона EQ от Европейския съюз, които изработихме с програми безвъзмездно. След това допълнихме реформата в спешната помощ с още 20 милиона долара заем от Световна банка. Какво направихме? 28 спешни центъра. Към тях, към всеки спешен център, спешно приемно отделение, 189 филиала към тези 28 центъра. Покрихме цялата мрежа,
цялата страна с мрежа, към която направихме абсолютно нови спешни приемни центрове, оборудвани по последна дума на техниката. Закупихме нови реанимобили и те замениха онези стари Жигули и Волги, които просто не вършиха никаква работа. Създадахме специалността спешна медицина, въведохме и обучихме всички лекари в цялата спешна помощ, включително и персонал. И какво казахме накрая? Няма значение дали един българин си плаща здравните вноски или не си плаща здравните вноски. Той има право по всяко време на денонощие. От 0 до 24 часа да звъни на спешната помощ и създадахме стандарт. Реакция до 20 минути максимум. Защо беше възможно това? Защото финансирахме цялата тази система от държавния бюджет. Няма осигурен, няма неосигурен. Щом финансираме от държавния бюджет, всеки има право по всяко време да вика и да получава помощ. Какво направиха 2005 година? БСП прехвърли голяма част от спешните приемни центрове и самите центрове за спешна медицинска помощ към болниците. Това разби системата. Извинявайте, болниците работят по здравно-осигурителен модел. И те не могат да си позволят, понеже не получават пари от държавата, да реагират първо и второ, ако реагират, да не ангажират пари от касата. Само за 10 години време хоспитализациите заради този страшно грешен ход нараснаха от 1 милион 118 хиляди през 2000 година на 1 925 хиляди през 2009 година. Това съсипва системата. Това показва, че това беше управлението на тройната коалиция. Министър Гайдарски направи това. Това показва, че единствените рационални действия в тази система са правени само в този период, 1997-2001 година. Сега, на конкретния въпрос, тази майка в 12 часа можеше да звънне на спешна помощ и максимум, или 112 сега, и максимум до 20 минути да получи реанимобил с лекар и да окажат медицинската помощ. За съжаление, вече е невъзможно. Беше възможно, вече е невъзможно. Но, аз още веднъж ви казвам, това може да се коригира и ще го направим максимум за 1 година, ако получим вота на хората. Въпросът за спешната помощ, ще продължа много, е въпрос на национална сигурност. Това е въпрос за усещането на хора за сигурността на живота. Това е повече от всичко останало. Първата грижа на националната сигурност е живота на гражданите. От тази гледна точка, това той, което казва, трябва да бъде променено и в още две посоки. Първо, трябва да бъдат задължени и могат да бъдат задължени още практикуващите лекари да установят дежурство. Задължително. Да поемат този случай, независимо дали е на лице личния лекар. Трябва колегата, с който работят в съседни участъци, трябва да може да поеме това болно дете. Това е първият достъп до тази спешна помощ, за която говорим, че е национална сигурност. Второ е телефона 112. Трето са оборудваните центрове за спешна медицинска помощ с модерни линейки, готови да окажат тази спешна помощ. Разбира се, вадене на тази система и консолидиране като грижа на държавата, защото това е неотменима грижа на държавата към нейните граждани, независимо дали са осигурени или не. Това от гледна точка на този въпрос. Това е, между другото, записано в нашата програма. Сега, по отношение на въпроса за тока. Вижте, въпросът за тока е това, което изкарат хората на улицата. Това, което аз чувам да казват хората е следното. Как Бойко Борисов не разреши този въпрос през февруари, а сега ще го изберем през май, как ще го разреши? Какво се е случило между февруари и май? Той, ако е знал как да го разреши през февруари, щял да го разреши. Сега какво ще научи да го разреши през май? Вие чувате ли го той да говори за цената на тока? Не го чувате. И що не говори за цената на тока? Що не каже, що не направи дискусия, да покани останалите и пред нас да каже, вижте, аз тогава не знаех как, но ето сега съм разбрал и ще направя 1, 2, 3, 4, 5 и хората няма да лежат на асфалт. Що не го направи?
Какво ще се случи, попита един така наш симпатизант и друг му отговори с ирония, ще прочете много книги между февруари и май. Вижте, сега това за смях, ама както е за смях, така и сериозно, нали? 3 въпроса не се дискутират въобще в общественото, в обществения дебат за избори. Как тока, как БДЖ, как Националната електрическа компания. Едната, последната е в фалит, другата е в фалит БДЖ. Какво ще правят тия, дето искат да управляват страната? Да кажат какви решения ще предложат. Ето ги истинските въпроси на кампанията. Никой не смее да говори на тази тема. Вижте сега отговора, който ние даваме на въпроса за тока. Сменя се цялото ръководство на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Там се слагат хора, които защитават интересите на потребителите на електроенергия, не на производителите, не на продавачите, там на инвеститори, не на ВЕИ-та, на тези, които купуват тока. Те са пазар. Второ, въвежда се борса за електроенергия. Който произвежда ефтина електроенергия, да си я продаде на борсата, фирмите да купуват от борсата електроенергия, Националната електрическа компания е длъжна да достави тази електроенергия по силата на европейските правила за свободна конкуренция. В противен случай Националната електрическа компания в момента я чака дело за злоупотреба с господстващо положение и едновременно това е в фалит. Тоест, трябва фирмите да излязат и да купуват на борсата. Ама някои не могат да издържат. Който издържи, той ще продава. Който може да даде атрактивна цена, той ще продава. Не може хората на улицата и в отчаяние да самоубиват, за да могат... Знаете ли какво да може да съществува? Да съществуват в момента 9000 ненатоварени мегавата мощност. Това са студени, резервни мощности, това са абсолютно излишни мощности, които се поддържат от нашите пари, от тая цена, която вие плащате през ток. Ето, това е направено в момента. И освен това искаха да гласувате и вие видяхте, че имаше референдум и една част от хората решиха, че още 2000 трябва да бъдат инсталирани в България мощности. Т.е. към 9000, дето в момента не работят, още 2000. Коя е тая държава, която може да издържа такава енергийна система? И днеска говорихме в интервю и ме питат за ДКЕВР. Това му е ролята. И аз казах, ролята на ДКЕВР на първо място е да каже, когато преди 3 години почнаха да строят това АЕЦ Белене или преди 4, да излязат и да кажат, вижте, господин Сакскобургготски, нищо не разбирате от електроенергия. Не трябва да го правите това, защото системата не може да се управлява. Ще създадете огромни енергийни излишни мощности, ще натоварите и нашата задача да контролираме цените и да ги правим достъпни за хората, ще стане неизпълнима. След това трябваше същото да го кажат на господин Сергей Станишев. Не подписвайте тези споразумения, защото виждате в какво положение ще ни поставите. Неразрешима е задачата българите да издържат 12 000 мегаватта инсталирани електроцентрали. Огромната част не работят, да знаете, огромната част не работят. Мариците не работят. Не работят в момента. Поддържат се като студенти и като резервни мощности. Да кажат тези неща, защото са били безотговорни, защото са ни карали в тази катастрофа. И за това борса, който може да издържа, да отива на конкуренция, да купува, да продава, да се снабдява с електроенергия. Ако има някаква защита, да остане за домакинствата. И така, по този път трябва да се реши. След това всички тези мощности, които са инсталирани и които се поддържат, всичките на търг, който иска да е резервна мощност, да се яви, да даде своите условия, който иска да е студена. Също и така да се разкрият сериозни резерви за това да не се повишава цената на електроенергия. Това сега, дето аз така бързо го изприказвам, може и да не е понятно много на всички хора, но това е абсолютно изпълнима политика, да не се стига до тези безобразия, до които сме достигнали. И не е причината ЕРП-та. Искам това да кажа на всички. Не е ЕРП-та. НЕК е причината.
НЕК е в фалит, НЕК е на съд даден в Брюксел, НЕК ще бъде наказан за това, че налага микс и транспортира на който си иска, а не на който дава най-благоприятни условия. Просто трябва да се назоват истинските проблеми и да се посочи как да решат. Това им кажете. Има хора, чуди, знаят как да решат въпроса.